copraște. Ай, върви поне, де! Върви, че тя много опасно по ръба се движи. Я виж, що си тя на как на мокри да ми стане колата. Я не как ще ме напрямо, да? Я по тя на стои и как Там го показва, но че свършва диска. Да, дете мига по средата. Да. Отдолу пише, че има една минута още. Как е да свършиш? Ласка от близо. Ласка от близо. Какво мала, вика, хопа.